Ето това кълбо съм взела от раквата на баба. Вижте го, шарено, здраво и оплетено. Ние сме като него. Всеки човек е нишка от това кълбо. С празникът Онче-Бонче децата от селата на Тунджа, Ботево, Скалица, Бладжик и Роза отбелязаха тържествено 60 години юбилей на своята детска градина в прохладният парк на Роза. Кметът на общината Георги Георгиев Собич подари подаръци на всички малчугани по повод юбилея. Деца, учители и помощен персонал поздрави Нели Славова, председател на Общински съвет Тунджа. 6 десетилетия не са нито малък, нито голям период от време, но когато се касае за развитието на образователната ни система, това е изключително важен период. 60 години вратите на детските групи в тези населени места са отворени и посрещат мълчуганите, за да пръскат искрите на знанието, за да сеят семената на чистата любов към българската книжовност и просвета. Скъпи учители, бъдещето е във вашите ръце. Надявам се, че всеки един от вас осъзнава своята висока отговорност на своя труд, защото мъдростта не се крие там горе на върха, където блести заветната диплома, а тя е в предучилищната група, на спортната площадка, на пясъчника и навсякъде, където вие сте сред вашите, сред нашите деца. Вие сте хората, които създавате условия всички наши деца, нашето бъдеще, да изживеят всеки миг от своето детство. Вие сте хората, които ги учите да различават доброто от злото. Скъпи колеги учители, вие сте хората, и които следвате заветната мисия на светите братя Кирил и Методий, да създаваме по-добри условия за развитието на нашите деца, на бъдещото поколение. Мили деца, днес вие сте най-специалните за нас, защото днес вие имате двоен празник, а за децата на село Роза той е троен. Откриването на новата сграда, честването на вашия 60 годишен юбилей и най-важното, честването на Международният ден на детето. Вие сте нашият най-скъп дар. Вие сте нашият най-голям подарък. Вие сте нашата и вяра, и надежда, и нашият смисъл за живота. Вие сте цветята на община Тунджа. Мили деца, на всички вас от сърце пожелавам едно прекрасно, весело, щастливо и приказно детство. Бъдете здрави, бъдете все така амбициозни, любознателни, за да радвате и своите учители, и вашите родители. От името на Регионално управление на образованието Ямбол и лично на господин Стойко Стойков, неговия началник, ви поздравявам в днешния ден с вашия празник, Денят на детето, 60 годишния юбилей на детска градина Звездица Скалица и откриването на новата сграда в село Роза. Уважаеми учители, достойният труд на учителите е истинска школа за трудната, но удовлетворяваща и благородна работа с децата. Припомниме, че днес в Роза бе открит и нов корпус към детската градина, изграден по искане на родителите със средства на община Тунджа.